мога да ви покажа, и сега ще помоля операторът на камерата тук да ви покаже нещо много интересно. Уважаеми зрители, ето тук, сега след малко ще видите по-ясно, съм и приготвил, т.е. тази таблица, заедно с следващата, която ще покажа. Тя е публикувана в книгата "Екзополитиката за състоянието на света в последните дни". Показва ясно и категорично. Материалите, искам да знаете, че са взети от много сериозни източници. Показва ясно и категорично предимно два блока извънземни представители. Тоест, извънземните представители са групирани в два блока. Едните, които участват в така наречения военно-индустриален извънземен комплекс, това са тези агресивни цивилизации, които са тук по сметка, които са решили, не знам виждате ли или не, ако може да увеличите някакси, аз ще си позволя да ви зачета кои са тези, които са свързани с своите тесно кориснически интереси и които заедно с световният елит естествено така жестоко ни консумират. Консумират богатствата на планетата Земя, консумират и нас като човешки същности. Аз ще ви зачета много набързо кои са тези агресивни и изключително интересчийски настроени цивилизации. Виждате, че принципът на Хермес Трисмегис, както горе, така и долу, и тук е спазен. Първата група цивилизации, това са ниските сиви от Зета Ретикули, от съзвездие Орион. Тук има още една цивилизация, Зета Сети. Тези цивилизации са свързани с отвличане на цивилни граждани, генетични експерименти, мозъчно програмиране, следене на хора чрез импланти, клониране и създаване на хибриди между сиви и хора. Следващото, което е много интересно е за тях, че те травматизират хората, правят генетично модифицирани хора, т.е. подготвят нова хибридна генерация на планетата Земя, която по техното виждане, а това е и виждането на световният елит, трябва да ни замени нас, представителите на коренната пета адамическа раса. Следващите това са високите сиви или бели, също от съзвездие Орион. Първите достигат до 1,20 м, 1,40 см на височина, а тези достигат от 1,80 до 2,20 м. Тези са малко по-интелигентни, но и те си преследват своите цели. Те провеждат генетични с човечеството и с планетата, генетични експерименти, създаване на хибридна човешка сива раса, контрол на съзнанието и дипломатически споразумения с правителството в сянка. Твърди се, че точно те са и началниците на малките сиви. И заради това при подписването на договорите и при договарянето за обмен на технологии, оръжия и оръжейни системи от извънземен ранг и предоставянето им на глобалният елит става именно с тях. Те извършват генетично модифициране на хора, следени с импланти, умствено програмиране на отвлечени хора, компрометиране на политически личности, които стават неудобни, ликвидиране на политически личности, ще визирам някои от тях, като например Джон Фицджералд Кенеди. По-късно може да се прибавят и някои други, като например Лейди Даяна, защото Лейди Даяна беше изцяло наясно кои посещават уиндзорският елит в Британското кралство. Оказва се, че тя е знаела много неща и всичко онова, за което последствие ни се представя, е един също камуфлаж. Т.е. те си я премахнаха. Следват земните рептилии, т.е. това са рептилиите от планетата Земя, които живеят в подземията на планетата Земя, но те също са извънземни. Тук присъстват не от хиляди, а от милиони години. Те именно са виновни за много проблеми на човечеството. Следват драконианските рептилии от Алфа Дракон, от съзвездие Алфа Дракон. Те са свързани или по-точно замесени с контролиране на човешките елити, институциите и финансовите системи, милитаризъм, създаване на условия за глад и бедствия по планетата Земя, на оскъдица, борба и на несигурност, отглеждане на хора с цел храна, забележете, манипулиране на сиви
и на сивите и земните рептилии. Значи какво се оказва? Че те стоят най-високо в тази пирамида. Другата група, ще бъдат изненадани някои посветени, но това е така, уви, са сириусяните от Сириус Б. Защото другите сириусяни от Сириус А ни помагат в развитието ни. Участващите от Сириус Б, участващите от тях в тайни програми за размяна на технологии, които насърчават военното сътрудничество за потенциални и извънземни заплахи. Те участват още в тайни оръжейни разработки, използване на екзотични оръжия, насилие на цивилни, използване на цивилни в експерименти с цел пътуване на времето. Това са телехронопортациите. Много хора от Земята изчезват яко дим. Дори по данни на една световна организация, мисля, че беше Репер или нещо такова, днес почти всеки час изчезва от лицето на планетата Земя по един жител. Някои от тях се връщат, други не. Какво става с тях, можем само да гадаем. И последните, това са анунаките от Нибиро. Споменах ви предишния случай, т.е. в предишното предаване, че анунаките са вече обезкървена раса. Тук малко ще затворя тази книга, за да приключа с таблицата. Точно тези групи извънземни, уважаеми зрители, помогнаха на световният вече човешки елит, от тук натам така ще говоря, не на американският елит само, помогнаха му много. Те му дадоха технологии, оръжия и оръжейни системи, т.е. някои от тези оръжия и оръжейни системи са разработени от земни учени въз основа на извънземните технологии, които елита получи. Моля ви, не се стряскайте от това. Никога не се плашете. Никога не изпадайте в паника от тази информация. Но ние не бива да я пренебрегваме. Не случайно аз съм написал тук отпред, че това на тази книга, ето тук мога да ви покажа, това не е книга, а информационно оръжие.